сте? Нали все с мама ми казвате, че трябва да съм по-самостоятелен, че трябва да разчитам на себе си и някакви подобни неща. И реших да създам нещо свое собствено, без да занимавам теб и мама. Я да чуем, че ми е много интересно. Ще си направя собствен YouTube канал. И познай как ще се казва. Чудно как ли? Крис Ламбов. Добре, много оригинално. Направо пращи от оригиналност. Случайно, да. както теб се казва, дали? Така че, приятели, отидете и се абонирайте за него сега. На кой говориш, бе? Няма значение. Така, слушай какъв е плана ми. Теб и мама изобщо няма да ви занимавам. Ще бъда абсолютно самостоятелен. Първо ще ми помогнеш да създам канала. Бе, направо ти го създай. Обаче ще трябва да ми купиш и най-новият телефон за перфектно качество, да снима готини видеа или пък камера. Абе, я направо камера и телефон. Брейд! Нещо друго. Космически спътник. Ще ми трябва също и микрофони. Може би като тези. Защо с микрофон в момента? Няма значение. Но ще ми трябват повече микрофони. И също, ако може от тези, които са на филмите, такива големи. Абе, я направя една турба с микрофони. Я моля те да ме занимавай с глупости. Нали, ушким? Аз нищо нямаше да правя. Чакай малко, аз с какво те занимавам? Аз всичко правя сам. Нали знаеш, че ти си най-добрият видеооператор в цяла България, целия свят? И също и най-добрият видеомонтажист. Така че, направо ти си ми да ми заснемаш и обработваш видеята. В смисъл така мисля, че ще е най-лесно. Разбира се, как ми засетих аз сам даже за това. Да, А да искаш случайно да те науча? Какво се смееш? Аз нямам достатъчно време, как ще ме научиш? Нямаш време. Да. Ще трябва да им пишеш и по 2 сценария на седмица за видеа, защото ти си ме учил, че не трябва да копирам никой, че трябва да измислям сам свои собствени видеа. Така че направо на теб разчитам да са наистина уникални видеята. Направо и ти ще си актьор заедно с мен в видеята. Я ми кажи, ти изобщо какво ще правиш? Защото доколкото чувам, само можеш да правя тия неща. Как така само ти? Кой измисли името на канала? Аз. Кой измисли името на канала, ли? Даже аз съм ти дал това име. Ама, различно е. Много си самостоятелен, Крис. Абсолютно самостоятелно всичко си измислял аз да направя. Направо си... Благодаря ти. Тата аз отивам да играя на лаптопа, така че, в смисъл, приятели ме чакат. Ти можеш през това време да отидеш до мола, да ми избереш аутфити за видеята, защото не мога да съм с еднакви дрехи. Ма разбира се. Аз докарай веднага лаптопа тук. Да видим как ще играеш. Хрумна ми нещо. Накрая на всяко видео ти ще ми взимаш лаптопа, обаче това, нали, ти ще се правиш, че го взимаш и после ще ми го връщаш. Това е много добра идея, така че... Веднага ми докарай лаптопа с тук. Мале, колко добре играеш, жесток си. Докарай си лаптопа тук, бе! И не забравяйте да се абонирате за моя канал в YouTube. Много е важно.